хубавото знае. Що по-близо с камерата? Да. Животно е сиво, може да се каже, че е сиво или кафяво и яде по Защо ми? Една може да... Първо ще започнем концептуално с няколко думи от нашите изключително запознати и може да се каже доайени на риболова с изкуствени примамки и изкуствени мухи. След това ще направим едно зарибяване, в което всеки от вас ще пусне по една, две или няколко пастърви в реката. А след това ще преминем към практическа част, която е така, всеки ще си хване така от рибарите по едно, две или три деца или колкото иска и ще половят риба. Надявам се, че и ще хванат риба, но това не можем да го обещаем. Здравейте, деца! Благодаря, че дойдохте. Хубаво е, че сме заедно. Най-хубаво, че общуваме сред природата, сред тази прекрасна река, а не онлайн пред компютъра. Ние сме риболовци, които ловим на риба с изкуствена муха и шлюр, като изкуствената муха е едно такова понятие, което обобщава всички организми, които са основна храна на пастървата в реката. Ние връзваме с пера, с кожина, с всякакви изкуствени и естествени материали. Същите повлечни, които са в аквариума и използваме тежести, с които ги замятаме. Сега ще ви покажа малко от примамките, които използваме. Започнем това, което ви показа колегата с птичките. Аз използвам същите неща, но те са от силикон в аквариумите. Само че са направени от силикон. Не са живи. Това се казва изкуствени примамки. Софи, за тебе ще има спокойно. Ето да ги видите и вие. Дай ми какво кет с силиконовата кожа. Искаш и моя? Силиконовата? Да. Дай. Как сте, деца? Готино ли е? Да. Сигурни ли сте? Да. Дайте 5 точки. Браво, Ели! Хайде да видим. Хайде сега да се пръст. Е, сега по-голяма риба. Бързо взимайте лигена 2 деца. Отиди с пол. Е, там надолу в бърза я пусни. Е, там. Ела тук там е много тарапана. Тия малки кофишки от тези рибите са по... Това ли е вип бидала? Охо. Мале, и бърже вънче да конче с ясно. Стой, ръке. Стой. Мален. Те ще преместят после това. На нас тук някаква по-малка не служи, че тази кофа е много мъничка. Перфект. Може някаква малко по-голяма. Може на някаква. Долу ако е по-малката, не знам. Айде, Сава, идвай тук, тати. Тук някой пуска ли? Много се пуснаха. Ела е тук насам, ела. Ще хванеш ли тате с ръката ти? А? Намокри си малко ръцете. Ами. Внимай да не удариш в камъка. Намокри ги. Къде да се? Хващаш я тук. Е така. Айде. Хващаш я. И лекичко я пускаш. Еее! Кефиш ли се, бе, тате? Направи ли някаква снимка? Супер. Супер. После ще ми ги пратиш. Може ли още една? Искаш още една, ли? Добре.
Не, може да я реанимират и да тръгне. Малко е станало лошо. Има го това в играта. Той отиде си ги пуска някъде на тайно. И си ги бележи. Уникален. Нямам думи. Нямам думи. Това хлапе просто... Какво? Какво стана? Какво има в обувката? Сава, тате. Какво има? Вървете ви, аз ще ви настигна тук по пътя и в ляво ще тръгнете. Тате, това откъде дойде? Това голямото. Откъде сте тия камъни? Ако искате децата да... Както прецените. Трябва да отидете близо до водата обаче. Няма да я пускам. Чакай, не е така. Трябва да отидете там да стъпите на камъните. Красни, смела ли си? Да, аз мога и сама. Трябва да отидеш да стъпиш там лекичко. Не там. Добре. Ей! Вода да искаш, вата? Сава, какво става, бе, тате? Сава? Пуснахте ли рибата, тате? Не я пусна. Не двамата. Така ли? Добре, сега ще пуснеш ти. Сега ще младежа на втори какво ги прави. Прасето. Давай го на мен. Дай. Сега отивам да си го скрия. Ами не знам къде ще го скриеш. Какво си ти, бе? Ще го скриеш това. Как ще го скриеш? Това ще пребие кофата. Какво това, бе, човек? Какво е с Любака и да ми кажеш, тате, къде е пуснал после? Айде, една малка. Не, шегувам се, ела тук, Сава. Аз съм с малката. Айде. Ей, красавица. Оха! Айде, Сава. Да пуснем. Отивайте там да ви сложите рибка. Бързо. Тя ще лени. Да, намокри малко кръчетата. Това ръцете. Достатъчно ли не мога? Да, ще я хванеш ли? От кофата. Чакай. Давай. Давай, де. Тя е така, тя скача. Не, моля те. Добре. Тя ми я подай. Че тя скача. Еми, тя скача. Тя е скачива. Айде. Оп! Охо. Защо не може още една? Ами, не знам дали ще има още риби. Си 3 часа, ако си без... 3 часа, ако си с лека кола и... Да. Час и половина поне, защото тези на Девин и Кричин са много завои. Да. Значи София Кричин е час и 40 и нещо. Да. Горе имаш примерно час и половина, а до нас там може и 2 да. Да. Защото е малко по-нагоре. Да, и предвид, че кара и риби, то се отива 4 часа. Да. Какво става, тате? Слагаме рибите. Я гледай. Хайде, дай. Моля, та колко е сладка малката. Давай. Чакай малко, че ти малко водата. На нас някой е по-мъничка. Нали, Сава? Или искаш голяма? Искаш буца? Искам голяма. Чакай, тежко е. Намокри ръцете. Давай, хващай я. Хайде, бе, тате. Какво стана, бе? Голяма ли е? И тя се тръгна. Идвай сега, хващай я, айде. Хващай я. Не искам това. Защото тя е много скачеща. Не е скачаща. Не, дай ми я. Давай, хващай я. С 2 ръце хубаво.
Здраво я хващаш. Виж къде отива Сава. Виж. Там, виждаш ли? Това е балканска пастърва.